Мерси Мусио Диор е роман, който разказва за необичайната връзка между известния френски моден дизайнер Кристиан Диор и младата провинциалистка Селестин, която се превръща в негова муза. Авторката Агнес Габриел е вдъхновена от истински събития от живота на Диор, но добавя и художествени елементи за да създаде емоционален и драматичен разказ. Историята ще ви направи свидетели също на това как Диор създава своята революционна модна визия, която променя женската елегантност и стил. И как как се справя с славата, стреса и конкуренцията в света на модата. Мерси Мусюдиор описва детайлно атмосферата на Париж през 50-те години на 20 век, подходяща е за читатели, които обичат романтични истории, както и за всички, които се интересуват от изкуството модата и живота на един от най-великите модни творци.